Модул 1. Ритуални рецепти и тяхното документиране чрез използване на нови дигитални технологии. Историко-културни ценностни критерии за запазване на рецептата. Роля на медиите за подкрепата и опазването на културата и идентичността на храните. В днешно време медиите са от решаващо значение за популяризирането на древните местни традиции, култура и наследство, за да могат другите да знаят, научават и възпроизвеждат. Възможно е да се заснемат свидетелства, производствени процеси и ритуали, за да се съхранят спомените и знанието за света за вечни времена. Технологиите с неочаквана скорост преместиха фокуса от компютъра към мобилните устройства и интернет достигна до всяко кътче на света, превръщайки го в глобална държава, дигитална общност с широки интереси и възможности. Медиите стават все по-популярна част от нашето ежедневие. Те осигуряват платформа, чрез която хората по целия свят могат да общуват, да обменят съобщения, да споделят знания и да взаимодействат помежду си, независимо от разстоянието, което ги разделя. Нематериалното културно наследство, включително гастрономическото наследство и преживяванията, са от решаващо значение за повишаването на междукултурния опит чрез популяризиране и оценяване. Храненето включва пресичане на социални, политически, икономически, екологични и символични слоеве, което означава, че мостът между природата и културата и медийните истории може да бъде силен катализатор за предоставяне на горе споменатите аспекти на обществото. Като цяло, туристите имат очаквания към чуждестранната и екзотичната кухня. Те искат да вкусят автентичността на местните храни. Тъй като храната е нещо достъпно за туриста, медийното съдържание е много важен източник и неизбежен елемент при създаването на препоръки за автентично и уникално изживяване при пътуване. Ако масовата комуникация през 20 век беше най-добре характеризирана като система един към много, при която издателите и разпространителите достигат до чакаща публика, мас-медиите, направени възможни от цифровите информационни мрежи през 21 век, са приели формат много към много. Много видове медии са се събрали в глобалните компютърни и мобилни платформи, което позволява на потребителите да създават и популяризират своето съдържание. Въпреки че социалните мрежи са склонни да формират своя специфична аудитория и имат своята уникална сила в някои области, каналите разширяват своя спектър от възможни текстови, фото, аудио, видео, графични и игрови елементи, така че в крайна сметка да се превърнат в огромни двигатели на културно производство с много възможности за потребителите. В следващите слайдове ще наблюдаваме медийните форми. Медийната форма може да включва текст, снимки, илюстрации, филми, аудио, графична, документална литература, интерактивни форми и много други. След това тези форми се възпроизвеждат и това място на възпроизвеждане е медиен канал. В днешно време историите, които събираме, са мултимедийни, защото се характеризират със съвместно присъствие и взаимодействие на писмени текстове, изображения, звуци. Можем да използваме израза крос-медия, тъй като платформите пренасят съдържанието през различните канали с стилистични адаптации. Пример за мултимедийни истории. Дигиталното разказване на истории се отнася до увлекателно интерактивно съдържание, публикувано в мрежата. Основният аспект на успеха на добрата дигитална история е доброто съдържание. То трябва да е добре проучено и добре написано, с ясен сюжет. Кросмедийна история означава, че е технически и визуално разработена по начин, който позволява да се разкаже и да се публикува в много различни медийни канали. Разпространението може да включва текст, снимки и видео, но всички те разказват една и съща история по един и същи начин. С трансмедиите вече не разказваме само една история, а много истории. Всяка една е завършена сама по себе си, но много от тях взети заедно разширяват нашето разбиране за по-широката тема. Трансмедийното разказване на истории също се стреми да удължи ангажираността с дадена история, като не се повтаря. Разказваме множество различни истории в различни форми и ги пускаме в много канали.